паста пене с сушен домат и базиликово песто. Здравейте, приятели! Аз съм Емко и в днешното видео искам да ви покажа как може да си приготвим една бърза храна, която е много удобна за ежедневието, когато сте изморени след работа. Буквално за около 20 на минути ще бъдете готови с вечерята. Но преди да продължим към видеото, набързо се абонирайте за канала ми, за да не пропуснете нито едно, както ме последвайте в социалните мрежи TikTok и Instagram. Нужни са ни паста пене, сушен домат, базиликово песто, чесън, пресен лук, зрял лук, пармезан, кравен масло, тук имам филирани бадеми, както и бяло вино. Точните грамажи може да ги видите долу в описанието под видеото, както и ще напиша отново стъпка по стъпка какво трябва да направите. Така че хайде да се захващаме с тази бърза паста. Естествено, първо тук съм си подготвил вода, която ще сложа да заври за пастата. А докато чакам водата да заври, ще си нарежа лука, чесъна и пресния лук. Аз съм си ги подготвил предварително, съм си ги обелил. Значи тук търсим лука да бъде на дребни купченца, не на ивички, защото по този начин ще се заготви много по-бързо. След като сме си нарязали лука, време е и за зеления лук. Него ще го направим направо на колелца. И накрая, разбира се, чесъна. Чесъна може да го нарежете на такива парченца, не е нужно да бъде много надребно. Следващата стъпка е да си включим котона да се загрява и както да сложим кравето масло. Докато чакам маслото да се разтопи и да се загрее, за да запържим луците, време е за пармезана. По принцип, италианците казали, колкото повече пармезан, толкова по-хубаво. Предварително се подготвям, за да мога след това директно да го сложа в пастата, като малка част от него ще запазим за декорация, когато сервираме ястието. Когато маслото вече се е разтопило, време е и за лука, чесъна да ги позапържим. Да не е в много силна мазнина, в много гореща мазнина, нали? Да бъде умерено силна, за да не изгори чесъна, защото когато чесъна поизгори малко, започва да нагарча, а ние не искаме това да се случи. Запържваме за около 3 до 4 минутки. Самото масло ще придаде много приятен златист цвят, както и уникален аромат на пастата. След като луците се запържили малко, време е да сложим и сушените домати. По принцип сушените домати може да ги вземете и сушени, които да ги накиснете в гореща вода, но аз предпочитам тези маринованите, защото самият зехтин, в който са мариновани, придава допълнителен вкус на пастата и засилва просто аромата на сушения домат. След като е завряла водата, слагам мъничко сол. Също така винаги капвам по няколко капки мазнинка. И накрая слагаме пастата. Когато вече лука, чесъна и сушения домат са позапържили, време да прибавим бяло вино, защото накъде италианска храна без вино и без пармезан? Това няма да бъде италианско ястие тогава. Изчакваме в момента за около 4-5 минутки малко виното да се поизпари, след това ще сложим пармезана и пестото. След като виното също е повряло мъничко с зеленчуците,
Тук е време да сложим и пармезана. Както казахме, колкото повече, толкова по-добре. В момента ще стане една като по-гъста кашичка, но след това ще разредим малко соса с водата от самата паста, която я варим. Ето, че идва и ред на подправките. Ще сложа съвсем мъничко черен пипер. След това ще сложа сол, но със солта трябва да внимаваме, защото сушените домати са солени. Както ще сложа и допълнително скелитки сушени чесън. Тук не трябва да прекаляваме с подправките, защото сушените домати и пестото са много ароматни и просто да не прекалим. И след това изсипваме пестото. Разбира се, вие може да си го направите и лично, но просто в момента в тази рецепта аз търся да бъде бърза и лесна, буквално за 20 на минутки, когато се приберете след работа да сготвите. И преди да изцедим пастата от водата, взимаме си горе-долу около 1 черпак за супа вода и слагаме в самият сос и разбъркваме добре. И когато сме изцедили водата, изсипваме пастата при соса, разбъркваме и готвим още за около 4-5 минутки и след това става време да сервираме. И пастата вече е готова, време е да я сервираме, декорираме и след това, разбира се, да я опитаме. По принцип пастата аз винаги обичам да бъде по-алтенте, не обичам изобщо да бъде преварена, както много българи я преваряват. Това е точно по италианска рецепта, класическа, както трябва да бъде. Тук добавяме, разбира се, още пармезан, но няма да прекаляваме, защото да не стане пък прекалено пармезанова. След това, тук имам филирани бадеми, също така кедрови ядки много би си подхождало, но те са вече по-скъпички. И ето тук имам азиатски босилек, слагам за окраса и нашата храна е готова. Време е вече и да опитам какво сме сътворили. 10 от 10. Направо ме връща в Италия и се радвам, че ме върна, защото през последните 2 години въобще не съм ме посещавал тази моя любима дестинация. Надявам се, приятели, с тази рецепта да съм ви помогнал, да съм ви дал идея какво може да сготвите набързо вкъщи след работа. Ако ви е харесал, може да се абонирате за канала ми, за да не пропуснете нито едно видео, както и по този начин помагате за развитието на канала ми. Последвайте ме и в социалните мрежи TikTok и Instagram. А ако обичате да гледате влогове от пътувания, може да видите и вторият ми канал Емко Travel. Там през последните 2 години винаги качвам видеа от моите приключения по света. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас само след няколко дни с нова рецепта.